Предаването се излъчва със съдействието на Нишови парфюми Нишане от Истанбул с любов. С Петема заедно правим перфектното кафе. Здравейте, скъпи зрители! Неделя е 10 часа и Дами канят започва. Здравейте от мен! Ние сме Ели и Алекс. Алекс и Ели, абе, как ти да е? Радваме се, че сте с нас и че ще ни гледате и тази неделна сутрин. Кой ще ни бъде на гости, Алекс? На гости ще ни бъде дизайнерката Мария Целкинска. Тук ще бъде и Дорета Атанасова, която, Алекс, ще ти направи най-модерната прическа за 2017-та. Yes! А пък фотографа Ивайло Станев ще ни разкаже дали е трудно да се снимат голи жени. Защо ревнуваме и как да се преборим с това чувство, ще разберем от психотерапевта Аделина Иванова. Също така ще разберем дали е възможно да се проведе интервю с Боби Ваклинов. А дали е възможно сега да си направим сутринта още по-ароматна, Алекс? Не знам дали е възможно, но сега ще проверим. Дали с кафе или с парфюм. Все ми харесва. Ние вместо да избираме, винаги се възползваме от двете възможности. От всичко, нали? Добре. Избрала ли си аромат? Да, избрала съм Султан Ветивър. Защото този аромат някак си като дежаву ми действа. Връщаме назад във времето, може да го усетиш ти. И някак си ме пренася в султанските дворци в Истанбул. Ти какво усещаш в него? Харесва ли ти? Много интересен аромат. Усещам нотки на пипер, на амбра. Много такива странен и рядко срещан аромат. Точно така, но запомняш се. Със сигурност. И така е ли? Много приятен. Готови ли сме? Да започваме. Вие гледате Дами канят, аз съм Алекс и съм облечена с любимия ми цвят оранжево и сега е време за най-любимата рубрика на жените, а именно намигване по-женски. Днес на гости ни е Мария Целкинска, която ще ни разясни какво точно е моншу. Мария, здравей, добре дошла. Здравейте, радвам се, че ме поканихте. Много си лъчезарна, много позитивна. Обичам такива гости като теб. Благодаря ви също. Ти си дизайнер и твоята марка се казва Моншу, нали така? Точно правилно съм така, разбрала. Да. Какво е това Моншу? Откъде и за това име? Ами Моншу е израз на френски, който в последствие ми хрумна да сложа за моето... Френски? Силно казано говоря френски, но ми хареса как звучи. Всъщност Моншу се използва в френския, предимно за влюбаните двойки, те го използват като... Та не беше ли моншери, нещо такова? Нещо подобно е, да, само че означава буквално преведено зелчице моя. О, колко хубаво! Много романтично! Абсолютно, да. Та зелчице моя, ти какви неща твориш? Някакви пръскани? Как дойде идеята? Изпусна буичките и каза, боже, какво творение, мастерпис! Това е! Не съвсем, близо е, да, но не точно. Аз от доста време се занимавам с това. Занимавам се и с изобразително изкуство дълго време. Рисувам. Това си учила, така ли? Да, това съм учила. Продължавам да го уча все още. И всъщност съм повлияна от акварела като техника. Така и... Ти използваш акварел в нещата, които правиш? Не, не. Това си е текстилна боя, с която работя, но техниката съм я взаимствала от акварел. А, добре. Защото аз не разбирам хубаво така да поясняваш, нали? Давай да показваме какви неща правиш ти. Аз си грабвам от тук едни дънчици. Ами, добре, те е супер, че си в тон с рокличката. Ма да. Много са готини. Те стават и както за висок ток, така и за кет. Абсолютно, да. Могат да се носят по много различни начини, с различни дрехи съчетани, както и обувки, якета и всевъзможни неща, аксесуари, шапки и така нататък. Това за един път носене или се пере? Не, пере се в пералня. Текстила си е импрегниран отгоре, боята като си... Което значи, че е запечатано, абсолютно, нали? Абсолютно, да. Преведено така за блондинки като мен. Проблем. Тук имаме и един по-светел вариант. Има всевъзможни... Да, боите си комбинирам цветовете и гамите, както на мен ми харесва. Да. Зависимо от това какво настроение съм, така се получават интересни неща. Значи правиш дънки. Тениски. Да. Това е рисунка ли? Рисунка, то прилича, да, на принт. Ами... Много е готино, браво. Радвам. Много добре се е получило. Имаш си и собствено етикетче. Естествено, логото е много важно.
Добре, къде предлагаш дрехите? Къде могат да ги видят хората? Ами имам страница във Фейсбук, която я създадах преди около малко повече година. Mm-hmm. Там могат да разгледат всички неща, които съм правила. А преди това само за приятели ли правеше? Или... Не, как се случва буквално си стартирах предимно за себе си, обличах себе си. Оттам... Дънките, с които си ти в момента, са изключителни. Благодаря. Так, имам подозрение, че ти имаш пръста работа. Да, ти си ги правила, но готови това... Какво е тебе шир някакъв? Прилича, да речем, че е черна дъска. Черна дъска. Съм си поиграла малко. А, друго, какво обувки има? Тук някакви? Има кецове, да. От скоро започнах и тях да ги правя. Мисля, че доста добре се получават. В комбинация с разни топове и дънки се получава много интересно. Ето си тук едни от твоите обувки. Виждам, че езика е с някакъв такъв животински мотив. Да. То е рисувано ли е пак? Не, не. Не е рисувано. И тук пак твоя стил, пръсканата боя. Да. Тези, то е специално този чифт, дамски ли са или са? Тези са дамски, да. Но има и мъжки варианти, по-големи номера, които забелязвам, доста се харесват да, от мъжете. Да, бе, това е дръзко по принцип. Не знам дали мъжете харесват такива неща. Ами, оказва се, че са много заинтригувани. Доста мъже вече ме питат няма ли да започна да правя някакви мъжки варианти и на дрехи, освен на обувки, което ме радва и мисля абсолютно скоро трябва време да и към радва. Тях да се насоча. Направи го, защото знаеш какво ме прави впечатление, че мъжете все по-нестандартно гледат да се обличат все по-разчупено, пък ние жените ставаме някакви консерви. Ние изместваме ги, разбираш, искаме ние да сме мъже в този това, да. Добре, ти си със странно развита личност. Знам, че това не е единственото ти хоби. Правиш много други неща, занимавала се и с кино. Нали? Малко и силно казано. Кино, да, бях... Ама много си скромна сега. Скромнича, наистина. Обличала си дни от най-известните лица в България, като Силвия Лулчева, Прея, кой друг? Припомни ми, че да не пропусна някой. Ами, да. Доста, доста хора. Всъщност, нещата, които съм правила, се продаваха и в различни магазини за дизайнерски дрехи и оттам съответно те препоръчваха. Не, просто как... видяха нещата, харесаха ги, решиха да снимат корица с моите неща. Имаш което... и корица на списание с твоите... Да, разбира се, всички те са на корици. О, жестоко. Право, значи за мен е често, че говоря с такъв човек. Значи интересно ти е да се занимаваш с медиа, кино, с човек на изкуството си? На изкуството, да, със сигурност. Това си ме е величало през целия ми живот. Изкуството си ме съпътства под всевъзможни форми и се радвам за това. Виждам и на ръката ти има изкуство. Да. Татуировка не е една, нали? Ако може колегите да я покажат. Да. Това е много добре направен портрет. Кой е това? Това е моята баба. Защо избра точно твоята баба? Ами защото тя изигра доста важна роля в живота ми. За съжаление вече не е между живите, но пък ми повлия доста позитивно в тези ранни детски години, които също са най-важните за изграждането на личността на един човек и затова реших. По този начин да отдадеш респект. Абсолютно. Но е направено много арт, смисъл много твой стил. Не е една и не е последната ти татуировка, предполагам. Колко имаш? Ами около 12 са, вече не ги броя. Доста добре. А какво... Тук виждам и някакви кутии, преди задам следващия въпрос, да уточним ти така поднасяш твоите дрехи ли? Така поднасям кецовете. Дрехите са в отделни турбички. Отново спръскани? Да, да, абсолютно. Това си е запазена марка. А това е якенце? Какво ще ни разкажеш? Нашата любима стойка облечена с него. Да, якенцето също е рисувано от мен. Опитвам се да създам дрехи, които дори не нови, ами на клиентките, с които работя. Някои стари техни дрехи, дънки, якета, неща, които са им помръзнали в гардероба. Искам да ги посъживя и да им вдъхна нов живот с разни по-интересни, по-цветни, по-разчупани принтове, които да не захвърлят в гардероба, ами да могат отново да им се радват и да ги усмихват през деня. Ех, че готина. Добре ми, като дойдат с някаква дреха, ти не познаваш този човек и прокажа, ето, нарисувай ми това яки. Е, да, ама как? Мисъл, ти пречупваш ли го през твоето виждане? Правиш неща, които на теб ти харесват или питаш, ама какво искате тук сега на те да ти обяснят до известна степен? Задавам им въпроси, да, но повечето от тях не знаят точно какво искат, нямат представа, просто нещо цветно им харесва и оставят избора изцяло в мои ръце. Така че се доверяват на мен и каквото направят, винаги са доволни и щастливи.
цъпърта, това е важно. Това е зареждащото и водещото всъщност. Добре, а интересно ми е как създаваш дрехата. В смисъл, първо купуваш си, ей, какви яки буички си взех сега, къде да ги нацапам и така. Или първо виждаш един модел, със сигурност е важна материята, върху която рисуваш. Да, има значение. Първо избираш дрехата и след това рисуваш, или първо намислиш си, сега ще направи едни дънки, тук така и след това отиваш на търсене за дънките, перфектния модел дънки. И двата варианта ги има, зависи. По принцип за рисуваните тениски материята ми е много важна, за това как поема самата материя, боята и цвета, как остава след нейното изсушаване. Коя е най-подходящата материя? Ами, памук и еластан. Това съм достигнала поне аз, на мен така ми е по-лесно да работя. Uh-huh. Цветовете си остават ярки, дори след пране няма никаква промяна. Ако се разтяга, примерно материя, не се получава такова някакво напукване, грозно? Не, то напукване няма, защото не е еластична материя. Тя просто е попила в самия памук и еластан и така си остава вовеки. Ти се занимава и с кулинария. Да, мъничко. Какво точно? Я ни разкажи. Мъничко, да. Това беше доста отдавна. Правила съм предимно за приятелки торти, които съм декорирала по интересен начин. Баща сладко хоби. Да. И има много различни варианти, в които съм ги преобразявала. Различни детски покупки. За рожден ден на приятелки? Да, рождени дни, кръщенета, раждане на деца. Все хубави поводи. Е, добре, ма как се информираш за всяко нещо, как се прави? Защото тия боите за дънките не са като боите за сладките, не може едно и също да се използва. Ами най-често гледам някакви туториалчета в YouTube, примерно. Едно-две ми стигат. Има достатъчно източници, които да черпим идеи. Да, не се задълбочавам много. Просто виждам как става, оттам нататък моето въображение, давам му воля и каквото се получи и това е. Не наближава Велик ден. Просто само мога да си мечтая твоите яйца на какво приличат. Е, такива ли си ти яйцата? Горе-долу. Преска. Горе-долу, гониш, да. Всички от кухнята и почваш с четката. Ха-ха! Обещай да направиш едно яйце специално за дами канят. Ще ви донеса задължително. Не да само покажа. Едно. Наистина, разтоварваш ли се по този начин? Какво чувство изпитваш, когато се занимаваш с това? Да, рисуването ме разтоварва определено. Направо си влизам в мой собствен свят, всичко друго изчезва. Дори се улавям как като рисувам абсолютно нищо вкъщи, не работи. Няма телевизор, няма радио, няма музика, нищо. Пълна тишина. И след известно време, когато вече навън е тъмно и аз почти нищо не виждам, за да го правя, тогава се усещам, че е време да спра. И на мен ми губиш харесва. Губиш представа за абсолютно време, за пространството и така. Да, да. Сега имаме една изненада за теб от нашия екип. Ще ти покажем една снимка, пък ти ще ни поговориш и ще ни разказваш. Ето, там те виждаме. Какво е това? Ти ли си това? Наистина. Аз съм, да. До къде стигат твоите възможности, момиче? Ти имаш книжка за самолет. Ами, да, занимавах се и с това. Смисъл, летенето ми стана хоби и се зарибих по него, след като полетях известно време като стюардеса. И след това реших, че работила не ми стига. Работила си като стюардеса? Да. Работих. Ти имаш житейски опит на 40 годишен човек. Как го събра? Браво. И да продължи мисълта си, аз те прекъснах. След това реших, че не ми стига само това да съм стюардеса, да поднасям кафе и чай на пътниците. И реших, че трябва да опитам и аз да летя. Знаех, че мога. Много често ми се случваше на кацане или на излитане да се вмъкна в пилотската кабина и да усетя адреналина на пилотите, които на една редовна линия изпитват. А на това, което пилотираш в момента, не е такъв самолет с пътници, нали? Не. Това, това си е много сериозно. Абсолютно, нали? Сериозно. И самата отговорност, аз съм си представила, нали, всеки път като излитам, каква отговорност носи пилота за всичките хора, които са в кабинката, нали, за самата машина. Да, то е същото като да си доктор.
примерно. Да, да. От теб зависят хора и животи. Да. Ти нещо като мене, нали, беше стюардес, обаче малко не ми е достатъчно. Нали, я да стана аз един пилот, аз ами така. Да. Канеха ме на интервюта. Абе, какви интервюта, бе? Аз взема си направя, аз едно предаване. Точно така. Добре, и какво си пожелаваш тук нататък? Какво ти липсва? Ми, нищо не ми липсва, честно казано. Чувствам се щастлива, удовлетворена съм от това, което правя. Аз, може би, съм един от малкото хора, които имат шанса да правят това, което ги радва и ги прави щастливи и да го, това да си изкарат хляба, всъщност. И на мен всеки ден ми е приключение. Не отивам на работа, аз си работя, когато реша, както на мен ми харесва. И нямам... Не мога да кажа да се оплача от нещо. Но си пожелавам здраве преди всичко. И да... И енергия. Да мога... Енергия, да. Тя, въпреки че е неизчерпаема при мен, има нужда понякога. Но просто развитие. Само това. И ни ти го пожелавам. Бъди все така греща. Прави хората щастливи с това, което правиш, което е твоето хоби и твоята любов всъщност. Пък ни отдам и каня, ти желаем много успех. Ви останете с нас. Скъпи зрители, надявам се, че сте си направили кафе, настанили сте се удобно, подготвени да гледате изненадите на Дами Канят. Ели, обаче аз за тебе съм сигурна, че не си си приготвила кафе, защото си бързала много да дойдеш на време в работа. Знам, че така правиш винаги, затова предлагам аз да ти ви направя едно кафенце, да събудим доброто настроение. Затова се грижи нашата спетема, знаеш, най-доброто кафе. Така. Алекс, много ти благодаря, че ти пък се грижиш за мен. Ти пи ли кафе вече? Аз пих, да. Има време. Само по едно ли пиеш на ден? Ами, ограничавам се, не знам защо. Бариста каза, че не е проблем да си пием по 6-7 кафета дори. Да стига да са арабика. А да, ако кафето е качествено и ако е арабика. Но пък ти аз... се пак внимаваш. Ами, притесняваме някаква такава зависимост, да. И затова само по едно. Ти обичаш късо, нали? Да. Спирам го тогава. Някога и дълго, но сега в случая късо, силничко. Макар че, Алек, знаеш ли... Ето, заповядай. Много ти благодаря. Специалистите казват, че дългото кафе било по-силно от късото, защото по-дълго минава топлата вода, да, през кофеина екстракта. И екстракта, да. Тоест, какво ще кажеш? Като ми го направи късо, може и още едно. Избрала съм ти еспресо крема. Разкъсна, Алекс. Много ти благодаря. Ето, аз съм доволна сега. Така се започва с усмивка. Гостите.